Айде, ти на мен не го кажи. Значи аз пуших много цигари. Колко обичаш? Еми, нали, пуших си цигари, иска да се, даже се криех от жена ми да пуша цигари. Да, никво. И един ден реших да ги откажа. И се прибирам вкъщи и казвам на жена ми, а тя ви слушаше много, нали, вас. И ние сме още от началото. Няма и първата година от повярването, нали, да, в Исус Христос. И викам, айде, качваме си горе да ги откажем. И как да се молим? Не знам как да се молим. Никво. И почваме и пускаме вас и вие казвате, сложете си ръцете на гърдите. И аз повтарям. И почвах първоначално да кашвам. И след това почвах да повръщам черно 5 минути. И жена ми се радва. Викам, какво се радва? Аз не знам какво става с мен. Повръщам тук цигари. Катран направо. Да, и тя носи леген, ама се радва и вика, слава на Господа, слава. И аз викам, каква слава, аз тук си изкарвам дроговете. И всичко мина това, 5 минути и гледаме, тя се радва, щастлива, плаче. И слизам и ето как ми е къла да пробвам Господа. Отивам, слизам долу да запаля цигара пак. И само как запалих цигарата, тази люта чушка днес, където ядохме 10 пъти повече, огън пред устата. И от тогава не само не може да миризмата на 5 км ги надушва. Слава на Господа. Много силно свидетелство. Виж, прекрасно свидетелство. Много хубаво. Прекрасно, слава. Истина, когато Исус Христос освободи, ни освобождава напълно завинаги. Ако си ме освободи, наистина ще бъде освободен. Да, честито. Слава на Господа.